Ой, виж какво там е. Да. Как ще бай само протектор? Не знам какво е. Здравко го усетих, че той е по-добър от мене. Сега Бобо го виждам, че той е по-добър от мене. Добре, Боб. Браво, Боб. Добре, влезе с моя. Влезе? Чакам, ако ще знаеш, че ми пъкло е. Много сериозно. Ох, италиан. Това влезе малко по-дан. Абе, беше си в същата. Е. Направо ще ще падна на тята, ако беше. Сметана. Бе. Прости. Не, това рязане. Не. Няма и рязане. Ласки са това. Опа, Бобо, почна на бъклера да ти се цепи. Смея. Тук се цепи, еби. Френчето ми е драго. Отрепът, че някакъв стан отражи. О, найс! Това е ръката. Човек, как виждам, че те целят дясната ръка, отива в лявата. Здравствуй, дясната ръка, отива. Да. А, да. Първото беше слабо, за това продължи. Първото беше протектора само, я за това продължи. Екста. И протектора на дудинко на ухо. Мина. Мина. Нагласи си го лакше. Ще само го дърпаш. Отворен ти е леко отстрани още. Дай. Там, ела насам. Добре. Влезе тук. Това не го разбрах, стори, че засилих малко този.
Да. Много съм се. Абе, Слънче! Абе, по-добре да имаш лекция.